Случай е трудно му да се опише, защото хората са неверници, българите не вярват и те. И което им да ми казваш, смятат, че си ненормален. Така че ще се мъчим по най-обикновения начин да кажем какво се е случило, какво е станало, какво сме правили там и как сме отишли, защото там лесно не се ходи на това място. Знаят всички, че това е гранична зона. Второ е място, което не всеки път, когато пожелаеш, можеш да отидеш. И как беше, имаше една приказка, отидох, победих и се върнах. Да, да, да. Ние видяхме, което трябваше да го видим. Смятам, че с обикновени така думи ще можем да обясним на вашите зрители. Тъй като според мен е дошло времето да се разкрият някои неща. Светкавично вървят събитията на Земята, всички са свидетели на това нещо. И вече и неверниците почнаха да говорят, че това, което се е казвало преди години, почва да става. Така че смятам, че ще умеем да обясним на обикновените зрители, на вашите зрители, какво се е случило там в същата вечер. Да. Защото по принцип в такива пантология в момента сме в 6553 година, т.е. след 7 години максимум ще има големи катаклизми, които ще окажат влиянието и може би ще стане в предаването въпрос за това. Госпожа Ресел. Ами, 10 години по-късно това беше много добър период за равносметка. Аз мога да кажа сега съвсем други неща от това, което преди съм казала. Не като фактология, всеки знае какво сме казали, който е следил вашите предавания, който не е следил, само да кажа, че ние бяхме свидетели на едно много интересно явление, светлинно шоу, спектакъл от неизвестен произход в областта Градището, Малко Търново, там за което и Людмила Живкова е имала някаква дейност и самия човек, който е написал книгата, Хръстю Мутафчиев, и който аз го видях на среща в Бургас преди да почина и го слушах. Видяхме едно светлинно шоу, показани се нещо, което не е в рамките на човешкото разбиране, нещо, което беше различни форми, имаше символи, имаше един портал, имаше пирамиди, вероятно връзката с Египет, за която се твърди, но аз искам да наблегна на нещо друго. Значи за мен това беше едно, ние бяхме свидетели на едно, извинявам се за тавтологията, обаче свидетелство. Какво значи свидетелство? То беше като откровение, само че без думи. Да бъдеш свидетел на нещо, което е като чудо, от такава степен на величие за нас. Не, че то наистина е толкова велико, според тогавашната цивилизация, вероятно, която го е създала.
Защото аз, занимавайки се толкова много години с духовни науки и философии, знам от индийците, например, съм влизала в Индийската национална библиотека и до сега можеш да видиш, има чертежи на машини, летящи обекти, наречени вамани, които са управлявани с силата на мисълта преди 10 000 години. Това означава, че това не е непостижимо, но това беше свидетелство за нашата духовна немощ. Не за това колко високо може да бъде развита една цивилизация, а за това колко много назад ние сме в момента. И докато преди аз съм отправила твърдения, както сега доктора каза, че е време да се разкрият нещата, аз после съжалих за това. А сега виждаме в момента в какви събития, в това сгъстено време, какво се случва на Земята, какво велико пречистване. И искам да направя една аналогия, защото много интересно човек да се връща към историята, към древността. Има един основополагащ труд в индийските философии, духовни науки, Бхагавад Гита, в който един воин Арджуна, който по каста, по происход трябва да воюва, но сърцето му възроптава и той не иска да воюва, му се явява Бог и му казва: всъщност ти не убиваш. Ако аз не позволя, този човек или тия хора няма да бъдат убити. Какво се случва в днешно време? Сега, много хора се опитват да бъдат категорични съдници, да заемат едната или другата позиция и най-вече охулването на Русия, на Путин, наричайки го диктатор. Аз само искам, като съвсем безпристрастно, да подчертая, че не всичко видимо подлежи на такова категорично съдене, защото не се знаят, нали, причините, които са зад това. Ако Бог не е решил така да бъде, ако някакви висши сили, в които зрителите вярват или не, всеки в края на своя човешки живот стига до тия изводи, до тия прозрения, че ние без Бог, без Създателя, сме почти нищо. Връзка с това, само да ви кажа, че в Софокъл, в поемата му Прометей, също е описано колесница, която се управлява с смисъл. Да. И в този аспект исках да кажа, че на нас, защо ни се показа това наречено чудо за някой или както щете го наречете? Смисълът е да може да тези хора, които сме били там, да го по някакъв начин да го направим достояние до другите и да започне много по-интензивно духовно развитие. Аз съм за това да се започне едно препрограмиране при младите, при децата. В противовес на това, което правят хора като Илон Мъск и разни други, технологиите, които убиват и които са лесни, достъпни, обаче, както се казва, колкото по-трудно, толкова по-лесно. Значи, какво означава това? Колкото по-големи трудности срещнеш в живота си, толкова по-лесно ще стигнеш до извода за правилния път на еволюцията на твоята душа. Това е обаче само за търсачите. За невежите хора, те нито ще разберат, нито имат нужда от това. Така че други ще свършат работата. Ами първо, може би трябваше да кажа на вашите зрители, че говорим за това явление на Мишкова нива, където се появи богинята Бастет. Или по-скоро се твърди, че там е богинята Бастет. Лично аз не вярвам, че е там вече. Също така, както люди, имам така доста премислени неща. От групата липсват две дами, тук е оператора, който е за камерата, който също беше там. И доста съм мислил през времето, дори може да се каже, че съжалявам, че изобщо разшумяхме това нещо. Лилито беше на мнение тогава, че трябва да се популяризира, както и доктора. Аз мисля, че ти беше на това мнение, че не трябва да се популяризира. И до ден днешен смятам, че не трябваше да се популяризира това нещо. По простата причина, както каза Вили, ние не сме готови за това. Не сме изобщо стигнали до там, щом се убиваме едни и други. Ние не се подкрепяме, не се поддържаме. Какво означава да не се даде знание, което може смисълта да унищожи, както отделя спомена за Бхагавад Гита и за виманите. Всъщност това го пише, Бхагавад Гита е част от ведите, са част от упанишадите, пък това са древните науки и древните знания, за които дори учителя Бхагавад Гита казва, че в Индия е скрита една голяма мъдрост за цялото човечество, но ние не сме готови. Не сме готови, той изгаря тетрадките си в пеща, защото казва, че не са готови учениците му, за да попият тия знания. В Малта, където са
подземия, свързани дори с нашата държава, свързани с богомилите и с древните науки, описващи и Горен Египет, Странджа. И там дори спират хората, за да не проникнат на това знание. Аз лично пак казвам, това, което видяхме, всичкото това беше някакъв знак, който и до ден днес не мога да си го обясня, защо трябваше да го видим, защо присъствахме на това чудо, на това събитие. Всеки от нас какво направи по въпроса. Нали, ние с теб съдбата ни е дала такава възможност да се появяваме на екран. Говорим за това нещо, разшумили сме го, но знаеш в момента какво се получава. Кебабчета, кюфтета, атракции, цирк, това били. Аз ако имам някаква власт, ако приемем, че това е силно място и там се случват някакви процеси, никога не бих допуснал някой да се бърка в моите планове. И дори се очудвам, че ходят хора и ги допускат до това място. Mm-hmm. Доктора. Mm-hmm. И той каза, не всеки може да стигне до там. Нали? Нас не Но на тях не им се показва. Да, това, че са допускани, какво, е, какво означава? Ами, това е все едно да ближе сладолет през тъкло и да коментираш косъно. Няма ефект за тези хора. Да. Нали, до ден днешен за мен е загадка, защо на нас се показва това нещо. Ама в този смисъл той е прав обаче, доктора. Истината е по средата. Като говорим за това дали да се говори, дали да се пропагандира, не да се пропагандира, а да се говори за това нещо, трябва да се каже какво сме видели. Защото има една средна група, има вярващи, има невярващи. Има една средна група хора, които са склонни само на човек жив в плът и кръв, преживял нещо, някакво чудо, да му повярват. Да, и това е лично опит. Да, съгласен съм с това нещо. Да чуят, че там нещо има. Независимо, че към момента ние не го разбираме какво е точно, но ние трябва, това трябва да породи един още по-голям, по-силен вътрешен стремеж към съвършенство. За да може един ден да бъде разбрано. Може само да допълня по съвсем твоята теза. Това, че виждаш, математиката се преподава само на подготвени ученици. Химията също. Изобразителното изкуство също. За да станеш лекар, трябва да учиш определени дисциплини. И в този аспект аз смятам, че това не беше за всеки. Трябваше да е за някаква група така. По-отготвена. Аз също Връзка смятам така. Просто искам през 82-3 година горим на градище, влизат от така да скажем службите и дори взривяват югоизточната част. Които всички смятат, че входът е там, но той не е там. Това е друго, просто няма да спорта. Няма да коментирам. Значи, през 83-та година и 84-та година имат трима руски академици, които също правят проучване в региона. А също и от Запад искат по някакъв начин също да се включат от различни форми. Дали докторе ще им се предостави тази възможност? Не. И ще кажа защо. И ще кажа защо на нас беше дадено да бъдем там. Аз съм го споделял с всякакви хора, независимо от дали ме разбират или не ме разбират. Градището и Царичина, Ванга е вечна и памет, казваш, че това са запечатани тайни, в които не всеки може да влезе и не всеки може да отиде там. Защо обаче? И тук Асен е прав до някъде. Защото ние хората искаме да пипнем, искаме да видим, искаме да краднем. Да използваме това, което е вътре в тези места, дали ще ни донесе някаква печалба. И сега ще споделя някои неща, които не съм ги казвал никъде и никога и пред вас не съм ги казвал. Преди да отидем ние на градището, там се изсипаха всякакви експедиции, като тръгнеш от Министерство на отбраната, тогава стигнеш до Людмила Живкова, вечна и памет, до академици, учени, популярни английски учени, американски учени, руски учени и всякакви такива, които обаче не можаха да видят това, което ние видяхме. Това го казвам с най-голяма отговорност. Там се изсипаха корпуси под името Корпус на мира от всички велики така наречени държави. И целта беше единствена градището. И има една пещера, която е между Малко Търново и Бургас, Младежката река,
в която има заровено много имани, голямо имани. Темна река. Да, темна река. Никой не успя да проникне. И трябва да ви кажа, че шефа на експедицията, това го казвам за пръв път пред хора, шефа на експедицията, който беше назначена, която експедиция беше назначена от генерал Тотомиров, вече на Бухманет, тогавашния министър на отбраната, нощуваше 15 нощи в къщи при майка ми. Това никой не го знае. Всяка нощ той е ходил заедно с експедиция горе на градището, ходили си на младежката пещера, като са се опитвали да влязат съответно вътре. Заснели са доста материали, които материали космоса ги унищожил. Както ако ви направи впечатление, когато вие направихте филма, известно време след това филма го нямаше. Заснетото там, част от заснетото го нямаше просто. Сега, ние видяхме неща там, които действително не всеки може да ги види. Това бяха портали, това бяха светлини, които играяха в краката, които осветяваха и така нататък. Другото, което беше много характерно, дъжд като изпоройва валеше. А ние, там не. Ние бяхме сухи, аз се върнах вкъщи и жена ме пита, къде си бил, обувките ти нямат грам кал. Сега не знам дали вие забелязвате, но когато се прибирахме, зад нас имаше един бял облак. Не само това, това трябва да го коментираме, защото той оператора сега, който е зад камера, разчупи тяговата атмосфера, като започна да пее. Помниш коя песен пееш? Точно така, той пееше. Сега аз не мога да си спомня песната. Да не кажа, аз я знам много добре, но супер чалга, затова няма да я коментирам. Той пееше. Да, но той заради хумора, който носи невероятното чувство за хумор. Това нещо разчупи. Беше необходимо в този момент, защото имаше страх при някои хора. Да, имаше някаква тегава ситуация, беше напластена в пространството и добре, че той започна да пее. Много беше тегава. Сякаш тия вибрации ниски на тая песен успяха да разчупат това нещо, което се създаде. После той засне и някои неща извън обсега на самата пещера, където беше горе на това. Нали? Сега, нека да обясним на обикновен прост език на хората, защото ние също сме обикновени хора. Трябва да го разберат и аз мисля, че го разберат. Дошъл е момента това нещо да се казва. Просто е дошъл момент. Значи не бива да се чудим защо сега правим това предаване, защо го правим и така нататък, защо ги говорим тези неща. Дошъл е момента и тук на Георги ще му опонирам. Георги не 6-7 години. До 6-7 месеца тук ще станат на земята неща, които умшите заеди. Те почнаха вече. Или ли е абсолютно права? Почнаха защото човечеството не иска да разбере една проста максима. Че ние идваме на тая земя като обикновени хора, трябва да се заминем като обикновена хора, да тачим природата, да тачим майката земя, да тачим всичко, което е в нея, да не се правим на велики и да използваме всичко това, за да трупаме богатства, да не правим войни, защото аз ще си позволя и тук да го кажа. Аз в тази война, която в момента става, тя е също знаменателна, тя няма да спре до тук. Нито тя ще спре до тук, нито ще имат спокойствие другите държави, които смятат, че като подклаждат сега с оръжие и пари, че помагат. Не, нищо не помагат. Ти ще е допуснал Третата световна война. Не. Сега, Третата световна война, по-моему, ще бъде локална война, която ще унищожи много неща, но аз не искам да влизаме в това. Да, хайде да избегнем. Тук е въпросът, само две думи искам да кажа. За мене са виновни и едните и другите, защото не може в съвременния живот православни християни, носители на вярата на Исус Христос, да се убиват като кучета. Тогава може ли един въпрос обаче, докторе? Може, защо да. Юда е предал Христос? Не кой да е най-великият учител Христос да го разпънат на кръст? В Евангелието на Юда е описано прочетиво. Аз ще го кажа, но не е много уместно да го коментирам. Да, ама пак същото е, тук става въпрос за живот и смърт, че тук си отиват човешки животи и Христос си отишъл по такъв начин, че може би не е искал до последно, но само си кратко отишъл. Ще кажа нещо, ако ми позволите. Да? Юда е евреин. Аз нямам нищо против евреите. Те са наши братя, както и всички на земята. Само, че те измениха, казвам го най-смело, те измениха на много правила, космически Божии, за които Юда беше знак. Юда беше знак, че постъпи и той се качи сам на въжето след това. Сам се качи. Ако Христос не беше предаден, ако той не беше физически умрял, нямаше да сме свидетели на неговото възкресение. И в случая, ако толкова човешки животи не бъдат пренесени в жертва, каквато, вярвайте ми, има смисъл.
в момента. Тя е един урок за много хора, за цялото човечество и се иска да има силни хора, които да поемат тази жертва, да изпълнят тази роля. Бог обича силните. Аз във връзка и с това искам да ви кажа, че ние, първо всеки един от нас, отивайки там, беше минал дълъг духовен път и беше стигнал до определени вярвания, изводи, че... Духовени, материални премрежи... Така, така, но ние бяхме подготвени. И в драми бяхме, защото бяхме в страдания всичките тогава. Така, но също сме и били доста силни, за да отидем и да поемем тази отговорност. Ние знаехме какво може да се случи. Ние знаехме, че очакваме нещо такова. Много беше тежък момент. Натварянето беше огромно. Който каже, че не го е било страх, по някакъв човешки начин, може би няма да е искрен, но ние устояхме на това. Да стоиш 3 часа под тези условия и да изтръпваш, дето се казва, и да ги наблюдаваш, и да не знаеш как да реагираш и всъщност да запазиш смирението пред това велико чудо, което се случваше, и да оцелееш. Защото местните, ти знаеш, аз съм говорила с местните там, ми тях ги е страх изобщо да отворят тая тема да говорят за градището. Отказват. Сега ще кажа нещо, страх което пак за пръв път го казвам. Всички, които са отишли там и са участвали в тия така наречени експедиции, се отидох на този свят. Именно. Космоса, ето това имах предвид. И ние го знаех. Аз имах... Всички. Например, професор Иля Прокопов изобщо не е ходил там, аз не го, казвам го пред камерата. Иля Прокопов, нека да има много здраве, доктор Бодуров. Това са вече хората, точно това са, ето, това са хората, които можем и имаме право да коментираме. И Иля Прокопов, и много други, които са... Аз имах възможността 3 месеца преди да почине вечна му памет Александър Фол, да направя един разговор с него на 4 очи, по негово настояние. Той иска се среща. Значи, не всеки можеше да отиде там и не на всеки се откри картината, която се откри при нас. Така е. Не е бил горе. Аз от друго сега искам, нека да сменим малко темата. Вашето мнение, може ли там да бъде кивота? Защото в по-стари книги е описано, че свети пророк Еремия пренася кивота и го занася в планината Небо, която е не повече от 7-800 метра. Първо, никой до сега, Гоша, не е казал на земята, на майката земя, нито един не е казал какво представлява кивота. Това е други въпрос. Да. За да говорим за кивота, трябва да знаем какво представлява кивота. Защото той... всякакви теории се вихрят, че бил в Грузия, че бил в... Не, значи, къде си? В Библията точно е описано как е направен кивота, какво представлява точно кивота, това е другия въпрос. Аз за друго. В момента все още... Добре, ако знаеш, обясни го. Аз, например, не знам какво значи кивота. Ами това е... Ще водим разговор, нали? Три лакти е дълъг, около лакът е половина, защото там е интересното, че никой не знае какъв е... размера, защото има царски лакът, който е 53 см, а пък има и стариен лакът, който е 71 см. Вие какво представлявате лакът? Това е подобно на съндък съоръжение, което е цялото обковано вътре и отвънка с злато, като капака вгоре върху него има херовими, които са с три крила. Те нямат тела, имат глава, имат и три крила. Така навсякъде са описани херовимите, дори ги има и света София в Константинопол. Но ставаше въпрос, че те са закарани в планината Небо и там е оставено. А днеска, няколко хиляди, т.е. 2600 години, след като е скрит кивота, защото свети пророк Еремия го скрива, защото този кивот, той може, както каза Асен, да донесе и много радост на хората, но може да ни донесе и поражение, защото, както не сега, с атомните бомби, ако те са в складовете си, в силовете, те могат да бъдат условия, че съхраняват мира. Но ако се използват, това ще бъде смърт за цялото човечество. Ти не каза какво има в него. Има в него скрижали, така да, наречени. Да, скрижалите, които така. Ги правим все, двата, да, плюс скиптъра на Моисей, да. И има мана небесна, която когато идват тук по нашите земи, ги вкарват в да. Мана небесна, това е храната, която се хранят, когато са в пустинята
хората. Но друго, какво е вашето мнение? Това е, тема, да това е тема, за която трябва да направим поне още 10 предавания. Защото тук се почита... Кивота, който го описваш ти, кивота, който описваш ти, за мен е сатанинско творение. Значи, Господ никъде не говори за злато, никъде не говори за богатство, никъде не говори за това. Сега, обаче, нека да излезем от тая тема. Събрали сме се да говорим за нашия тук местен кивот или кивотите из България. Аз пак ще се дойда на приказката. Значи, доктор, ти казваш мине, то аз като ние видяхме, да, ние видяхме нещо, което е реално. Което е реално. Аз вярвам и съм вярвал винаги на това, което го виждам с очите си, което е пред мене, когато има демонстрация да мога да разбера, че я виждам. Сега, ние видяхме нещо, което действително рядко се дава и сме били готови, за да отидем там. Готови сме били да отидем там. След като сме го видяли, сме били готови. Само тук нататък обаче можем да разговаряме много дълго, защо го видяхме, как го видяхме и какво ще следва от тук нататък след цялата история. Сега, ние сме много шарени. Нали? Като характери, като виждания, като така, опит в различни посоки. Ето ли се занимава с определен тип духовни учения, аз с друг, ти с друг. И сякаш това ни беше дадено, за да, нали, моето мнение, беше ни дадено всеки да го пречупи през своята призма, естествено, че не може през другата. И спрямо себе си да го оповести, може би, по някакъв начин. Както казах аз, доста години напред го оповестях, после и сега съжалявам, може да не съм прав. Нали, защото кивота е друга тема, но да речем, аз не вярвам, че кивота е там. Първо, не вярвам и, че това, което четем от Библията е... Исус колко години е говорил? Знаеш ли? 3 години. Ако седнеш да прочетеш, ще ти отнеме един ден, или 2 дни, или 3 дни да прочетеш Евангелията. А той е говорил 3 години. Или 30 години. Не, 3 години е говорил. За 3 години, значи човек, ако говори непрекъснато, ще направи беседи като тук до паметника. Да речем. Не, не, чакай да си скажа тема. Само да кажа, в повечето случаи той използва поговорки, той използва... Ти ако отидеш на остров Тамбукту, да? Ако отидеш на остров Тамбукту и видиш туземците, какво ще им говориш за микрофони, математика, вътрешни двигатели, ще им говориш с притч. Той как да говори на нас хората, след като е толкова висше същество. Естествено, че с притч, защото няма кой да го разбере. Ето ние сега в момента тогава, защо не говорим с притчи, ами говорим да обясняваш на хората какво представлява тази светлина. В Библията точно описано, че кивота има излъчване, има същото сияние, каквото видяхме ние. Сиянието може да е вторично вследствие на друг процес. Но това е... Аз отдели много исках да се включа, когато говореше Лили за смъртта и за жертвата и за това, което човек трябва да даде. Защото е право е в Бхагавад Гита Господ казва на Арджуна: убей го, защото аз вече съм го убил. Ти няма да извършиш никакво престъпление, защото аз вече съм го убил. Ама не само. Защо хората разгледат смъртта като наказание, аз питам. Да. Ето, много така типичен е пример с Александър Македонски. Всички знаят, когато отишъл да покорява Индия вече и там му се опрели. Защото йогите са застанали и казали: какво, ще ни убиеш? Благодарим ти много, че ще ни спасиш от това земно мъчение, тук от оковите на земния живот. Тук кардинално е разбирането, основополагащото е за живота и за смъртта. Доколко живота може да бъде дар, обаче доколко и смъртта може да бъде дар. Ето това, от което обикновеният човек бяга поради невежеството. Невежеството, което му казва: не знай, но то е опасно. А за нас не беше така. Чест ни прави, според мен, че ние знаехме, че има нещо неясно, нещо, за което се говореше, че някой нещо видял, обаче решихме, че ще отидем и че ще стоим там и ще бъдем свидетели. А спомняш ли си ти какво правеше по време на това и той какво правеше по време на събитието? Ние бяхме долу през отвора на пещера. Спомняш ли си какво правеше? Не. И какво? Еми като в молитвено мълчание. Много добре, кой какво правиш? Гледахме си светлините, даже не коментирахме, не говорихме. Даже пипнахме една светлинка в ръката на доктора. Ти глекна. И то ми мина през ръката. Почна да се молиш и тя също. Ема, почва... сега, Сене. И няма... всеки почна да прави това в основа на което е добил познание. Нещо. Естествено. Търсеше съпричастност към някакъв
някаква опитност своя, за да се защитили, не знам, защото пространството беше много странно. Не, за мен беше изненада това, че ние сме там. Аз просто до последния момент не вярвах, че ще слезат тези светлини. Имахме изключително неадекватно поведение по време на този процес. Сега да си го признаем. А не знам какво трябваше. Не казвай, че е неадекватно. Какво напротив, значи неадекватно? Значи какво сме правили? Стойка на глава или не, какво? Не, бяхме тотално извън на нашето поведение преди случката. Защото изпаднахме в състояние, което никой нямаше такава опитност и не знаеше как да реагира. И всеки според, както казах преди малко, всеки според собствените си виждания и основата, на която е изградил, да речем, някакви познания, започна да търси тази практика, започна да прави нещо, за да се някакси да успее да се събере в себе си. Защото ние бяхме много раз, това се случи, лично аз видях, всичките бяхме като шашани. В един момент, около 15 минути, така стояхме и гледахме. Това е нормално. Това е нормално. Аз видя се на човек, когато влезе в църква, абсолютно нормално. Е задължително да изпитва уважение към църквата. Независимо какво е, че няма никакво значение. И да бъде в мълчание. И как той ще го възприема с вратката с църквата? Господ, това е неговия проблем. Но сега в момента, не ме разбирайте погрешно, аз не искам да го опонирам. Пак кажа, какво значи неадекватно положение? Аз съм го възприел по един начин и смятам, че това е адекватно положение. Доктор го е приел по друг начин или това. Аз мисля, че бяхме напълно адекватни. Ние бяхме в състояние на благоговение. Много се радвам, че това е прекрасно. Да. Да. Значи, за мен това е прекрасно. Тримата, които стояхме през цялото време пред входа, бяхме напълно адекватни. Отделен е въпросът, че човешкият род и съвременните човеци много трудно могат да възприемат нещо, което идва директно. Това исках да кажа, но ме прекъснахте. Много трудно. Исках да кажа, че сме неадекватни по отношение на... Не го очаквахме. Битовизма, който водехме до този момент. Естествено, и в един момент попадаме в свещено пространство, ако мога така да се разбира. Прекъсвам, защото това не е вярно. Ние се готвихме повече от 2 месеца да отидем там в този ден. Когато... Предварително 2 месеца готвихме за този ден. Добре, как се готвеше? Например, лично аз бях разговарял с вас 2 месеца преди това. Как се готвеше? Много психически, психически. Добре. Втори момент. Както и доктор казваше, че тогава не се пускаше горе да се качвах. Така. Не, много ти не беше така. Специално разрешение. Аз съм от там родом и не знам нещата. Аз мисля, че говориш за духовна подготовка. Значи, когато ти се готвиш да отидеш 2 месеца предварително, всеки се готви духовно. Аз имам снимки и мога да ти ги покажа, че съм 12 кг по-слаб. Аз гладувах 5 дни преди да отида горе. Така че за... Да, аз съм свидетел, че пиеше някакви чайове преди да така. Аз осъждам как ти се готвя. Не искам и ти да осъждаш аз как съм се готвил. Точно така, ти си изказа за нашето вътрешно състояние, което не можеш да го знаеш какво е било. Аз ще... Чакай, не. Аз ти задах въпрос. Никой никого не съди. Вижте, темата е много тежка и много трудна. Аз очаквах, че има голяма полемика. Значи ние бяхме в състоянието, в което бяха апостолите, когато се появи след възкресението Христос. Ебе, не знам какво е било тяхното състояние. Еми, дали нашето е било такова? Последният филм, който го дадоха за Христос, те бяха като втрещени, когато той се появи. Значи ние бяхме като втрещени, защото първо... Добре, ти като си втрещен, адекватен не си ми кажи. Адекватни сме. Втрещени, адекватни. Адекватни бяхме, адекватно втрещени. Но не очаквах... Адекватно втрещени, благодаря ти за... Благоговение, знаеш ли какво означава? Да благоговееш пред тази сила. Но не очаквах, че по този начин на нашия ни се разкрие една огромна тайна. Да го видим с очите си, разбираш. Да, този портал. Както сега това, което го обясняваме на зрителите. Ще има хора, ще кажат, тебе, те са ненормални. Други ще кажат, много хубаво ги казаха нещата. Значи нещо, което като го видиш и го почувстваш сам, ти се убеждаваш вече, че действително, защото аз съм родом там, от малък съм слушал какви ли не неща за градището. И като станах по-голям и студент, като бях в София, аз лично не предполагах, че по този начин ще не се явят тези светлини. И най-чудното, което беше за мен и моята съпруга, за което и до днес ми задава въпроса, откъде си идваш? Абсолютно чист, без грам
кал на обувките, без да съм мокър. Вие помните какъв дъжд валеше? Помня, 5 дни боледува. Това беше порой, абсолютен порой. Значи, все пак, ето, ние се докоснаме до нещо, което хората го смятат за чудо. Сега, от тук нататък вече, аз мисля, че трябва да разсъждаваме и трябва човеците, които ги слушат тези неща, да разсъждават защо вече стават всички тези неща в последните години. Защото хората трябва да култивират чисти мисли, чисто сърце. Тези машини, ваманите и разни подобни, са били управлявани с силно концентрирана и чиста мисъл. Обаче, за да имаш чиста мисъл, ако нямаш чисто сърце, това няма как да стане. Чистите. Връзката с Бог идва от сърцето. Трябва да се причистят сърцата. А за да се причистят сърцата, трябва да изчезне този пусти егоизъм. Хората не трябва да са алчни и само да живеят за себе си. Трябва да правят саможертви. Защо ние в момента не излезе един нормален политик, за който българския народ да беше гласувал? Защото тук проблема не е защо народа гласува за тези или за онези, които са се некадърни, а защо народа български, в частност, не е способен да излъчи достойни, кадърни хора, това е които точно, да го поведат. Защото е няма достойни. Защото истински достойните са тези, които могат да понесат жертвата. Да се жертват в полза роду. Точно. Край точка, това е за мене. Не искат да се жертват хората. Знаете ли кой е най-дългият път? Да. Най-дългият път е 50 см. Т.е. от главата до сърце. Да. И всеки от нас пътува в това разстояние по различни години път. Mm-hmm. За да можеш да разбереш какво иска сърцето ти и какво иска мозъкът ти, т.е. как да го разбереш, нали, което ние в момента точно това правим, в момента обясняваме през мозъка си какво точно сме видяли, как сме го разбрали и така нататък. Но важното е да кажем на хората как сме го почувствали в сърцата си. Аз не искам друго да... Ами да се дадем всеки мнението да си кажем. Да, точно така, мнението си. Но не да определяме кой как е трябвало да се чувства. Всеки се е чувствал по различен. Факта, че сме тук на тази маса пред камерата, да, говори, че ние сме проумели много неща. Абсолютно. И единствено тук аз се обърна към Асен. Ние бяхме доста време разделени. Доста време имахме и доста различия. Да. Сега, факта, че сме се събрали и говорим на тази тема, ясно е, че имаме голямо просветление. Абсолютно. Само, че човечеството вече е крайно време да разбере, понеже нещата вървят, аз го казвам в най-голяма отговорност и смятам, че така ще стане. Нещата вървят със светкавична скорост на Земята. Ако човечеството не разгърне Библията и да прочете най-важното, какво е казал Исус преди да го качат на кръста, той е казал, аз ще се върна след 2000 години и ще ви съдя живи и мъртви, ако не сте се оправили. А даже ни даде аванс, 22 години. Даден е аванс. Аванта ни даде, както казва народ. Значи, тук сега, аз мисля, че целта на това предаване, и се събрахме не случайно, защото нищо случайно за мен няма, се събрахме, за да кажем на хората тази, да я разкажем тази история, за да може всеки, който има желание да се замисли и да каже, значи няма чудеса. След като на един може да му се случи това нещо, може да се случи на всички. Всеки може да я види тази светлина. Ами аз не мисля така. Не всеки. Който не е готов, как ще я види? Няма как. Вътрешната светлина резонира. Извинявам се. Който е причистен, който що годе, както каза господин Николов, да, тук вече, да, обединява мозъка си с сърцето. Нали? Но всеки взел, дошъл от работа, в злобата си обидил някой, напсувал трети, негово атакували, неговата вибрация е ниска и той да отиде на духовно място и да види нещо, това няма как да се случи. Да не останат зрителите с впечатление, че ние сме много съвършени. Но ние, отивайки там, може да сме имали доста дефекти, доста слабости, като всеки човек, но нас ни обединяваше духовното начало, стремежа, изконния стремеж да помогнем на българския народ, всеки там с каквото си се занимаваше, да стане малко по-духовен, малко по-чист, малко по-свободен от оковите на тези... Бори на таборската светлина, която се появява, когато Господ Исус Христос се бори, неговите ученици, които все още не са свети и не са подготвени, те виждат. Но от там нататък всеки я възприема по различен начин. Свети Петър става основата на новата църква, както се твърди.
Свети Андрей Първозвани минава, обикали с тук пред нас, на Балканите, отиват до Русия и така нататък да разнесе учението на Господа Исус Христа. Другите ученици също тръгват да разнасят това. И ако всеки от нас, за това, което говорим, и ако наистина го възприема тези 10 или 11 години през сърцето си и да обясни как го е приел, защото ние тогава видяхме с очите си, видяхме с мозъка. Дали сме били подготвени както твърдище? Но трябва сега, след толкова години, когато ние сме го видяли... Не съм твърдал такова нещо. Трябва да кажем какво е в нашето сърце. Не какво сме видяли само, а какво вече е станало за тези 10 години. Това е пътя. Пътя на посвещението, както казва Вили. Първо ще започна от там, че една хармонична, силна енергийна структура няма начин да не промени около себе си нещо. Исус Христос, това висше същество, или както да го наречем, нашия Бог, Отец, не Отец, част от Господа, втория син на Твореца, нали? Първия знаем, че е Сатанил. Не може втория хармоничен изстрел, енергиен, така да се каже, или духовен, да слезе в тяло и да не подготви около себе си апостолите. Ми всеки от апостолите идва от определен род. Това род не е случайно избран. Не може Твореца да избере нещо случайно. Както каза доктор, няма случайни неща. Това дърво не е пораснало случайно. Дори да расте, то си има математични закони, величини. Не може едни хора да се съберат около една хармонична система, каквато е Исус Христос, нали, най-неточно казано. И тези хора да не са... Те върху тях е въздействано 100%. Това, че ние не го знаем, е едно на ръка. Второто, което казваш, казал съм, че не сме подготвени. Как? Аз просто ти зададах въпрос, дали ти си, как си се подготвил. Защото аз знам как съм се подготвил, не само с глата. А се обича да провокира. Да, точно така. Тя е вижте, нека да се концентрираме върху това какво е там, какво има. Според защото нас. Зрителя се интересува според нас. Според мен не е кивота там, дори не е и баскет там. Да. Според мен. А как? Е какво е? Кажи тогава. Не мога да кажа аз. Може ли, извинение за сравнението, но може ли кокошката да кажеш защо е затворена там? И кой управлява човека какъв е, няма шанс. Аз не смятам, че мога да кажа и не смятам, че има човек, който може да кажа. Аз не очаквам конкретен ясен отговор, но смятам, как ти го разбираш? Какво? Да. Ами трябва да пуша малко от по-далече, че малко по-надолу се намира Мишкова нива, която е спомената в древния свят в книгите. И някои хора със способности, нали, твърдят, че отдолу има огромна пирамида, огромна система, която позиционира Земята в цялата Вселена. За да намериш Земята по някакъв начин сред висшите същества, тя трябва да има код и излъчване. Точно там се намира тази система. И други хора твърдят, че не само Бастет е силно енергийно място, но има и едно до него още по-силно, но там се разрушава ДНК-то на човека. И затова е толкова скрито, че изобщо не трябва да припарва никой за това място. Така. Защото има зони, където енергията на Земята или комуникацията между Земята и Слънцето е толкова силна и мощна, че който попадне, нали, с него е свършено. Светилищата както дават енергия, така и взимат. Така може да те разгради, имам предвид енергийно, че може да спиш една седмица след това. Нали, това са си потоци и те физически са доказани. Веднъж върват нагоре, веднъж върват надолу. От магнитното поле на Земята нагоре към Слънцето и обратно. Малко дълго стане изказването ми. Съжалявам, но това е моето мнение. Не, това е добре, защото е бастет, ти си сред много такива хора. Аз точно това очаквах ти да го обясниш на зрителите. Нито е бастет там, нито е кивота. А какво е? Един Господ знае. Това е. Господин, аз имам един въпрос. Вие от Странната ли сте? Ами вие от... Не, питава! А вие откъде сте? От Странната. И като сте от Странната, какво? Знаете всичко за Странната ли? Ние тук има малко по-сложна митология. Има генетично, има това, което мисли, но има и хора, които не са от Странджата. Когато възприема, че ти си от Странджата, са държи по корено различен начин с тебе, колкото, примерно, не мога да ти кажа толкова много неща, колкото, например, 1 май би трябвало да проверите, че там е на Свети Еремия. Проверете го, ще видите. Затова, нека... Ама, ние са трябва да отворим темата и за нестинарите, защо пак там са нестинарите? Но разбира се, а, да. За това... Нестинария има и на други места, по света, знаеш. А защо са се фокусирали там? Нестинарите не знам, но за кивота, много дали е кивота или не, аз понеже не се изказах за това, не ме питахте, ще ви кажа, според мен няма значение дали е кивота, но е от степента на кивота. Защото това, което се случи, то идваше да ни покаже,
че има някакъв интелект, който е създал някаква технология, която излъчва точно сега, точно в този момент, точно за тези хора. Защото, нали, съгласете се, че не може да е същество, което седи хиляди години там и живее във вечността, закопано заради нас. Това е някаква технология. Обаче много се прекъсваме и не може да... Това исках аз да чуя от тебе. Исках да кажа, че това е светлина... По-технически свързано. Почнах отдалече, че не може една хармонична система, като влезе в тяло, да не промени ДНК-то и на хората около него. Не може това да не е оказано въздействие върху нас. Днес няма шанс това излъчване и това, което се случи, да не е оказало въздействие върху нас. Това е невъзможно. Факта, че сме се събрали, въздействието е ясно. Нашите различия, точно така. Сега, с две думи ще ми позволиш да кажа. Да. Уважаеми приятели, килота е земята. Спрете да говорите за килоти, за богатства, за бастет, мастет и да не. Килота е земята. Тази планета е толкова близка до космоса, като ценност, като това, че ако позволим да е съсипен тая планета, заминава голямо пространство от космоса. Поне аз така мисля. И всичко това, което го правим лошо на Земята, като хора и в момента това, което става, и война, и локални войни, и наркомани, и всякакви такива изруски истории, това е против нашата Земя, против нашата планета. Защото никой до сега, аз не случайно засегнах въпроса, никой до сега от църквата, аз много уважавам църквата, но църквата е една институция. Църквата трябва да има всеки човек вътре в себе си. Точно. Никой до сега от официалната църква като институция не е казал и не е разконспирирал думите на Христос, които ви казах от деве. И те дори умишлено не ги говорят. Че аз ще се върна след 2000 години и ще ви съди живи и мъртви, ако не сте се оправили. Това е страшен съд, да. Нали? Да. Ами, това ако не е в момента страшен съд да се избиваме помежду си, ако не е страшен, ако не е страшен съд всички тези разрушителни катаклизми, ако не е страшен съд безверието и безбожието. Добре, защо на нас не се показа? Какво се очаква от нас, твоето мнение? Само ще защото... отговоря с две-три изречения. Сега, аз... Да. Аз съм просто напред на времето и наистина заслужава... Да бе, само с две изречения ще отговоря на люди. Аз смятам, че ние бяхме и сме хората, които те първа ще имаме някаква такава работа, с която ще работим с... И аз мисля така. Така че... Аз мисля, че ние имахме все пак контакт с някакъв извънземен разум или земен разум, който е много по-напреднал от нас. Да. И това е достатъчно, за да бъде коментирано. Ами аз смятам, че бяхме инициирани, така ако мога да си израза тази силна дума и не българска. По някакъв начин получихме някакъв отпечатък енергиен или светлин или каквото решите. Както решите, смятам, че това не беше случайно. Всеки от нас започна да прави нещо в живота след този момент и така нататък и така нататък. Но исках само да вмъкна и към зрителите, това е друга тема. Битката е между християнството. В момента ние с Македония се караме като православие. В момента Украина и Русия, стожера на християнството като православие, се опитват да смачкат и опитват се да унищожат изконните ценности на християнството. Това е битката между доброто и злото. Това исках да кажа между отношение на войната. Точно така. На вътрешен план е голяма битка, но може би друго предаване. Аз мисля, че трябва да запазим смирение и неутралитет вътре в себе си към всичко, защото пак казвам, ако Бог не допуска тези неща, те нямаше да се случат. Трябва да се опитам да разберем защо ги допуска Бог и какъв е урока. Сега, само две думи. Аз мисля, че този разговор трябва да го продължим, защото ние сме хората, които ще трябва още да говорим на тия теми. Просто трябва да говорим на тия теми. Без да се правим на велики, ние сме си обикновени хора, но трябва да се говорим на тия теми, защото момента на Земята е много сублимен, много тежък. Това искам да кажа. И от край на нашата предаване, на тези думи, които и аз да потвърда всичко това, което казаха нашите приятели, но считам, моето мнение, че там е килота, това е енергиен център, който съществува от няколко хиляди години и би трябвало да имат втори изход или втори вход към този енергиен център. И всеки, който е възприемчив, ще го търси.